газягата вътре. Добре, окей. Такъв ти бил късмета. Между другото, то няма много хора тази вечер и Бургас е много голям град. Само извинявай, ще прекъсна само да кажа нещо в продължение. Има ли жени, които никога не се изневерявали на половинката си се финат ръцете сега? Точно ти, бе! Мале! 5 пъти съм те виждал как го правиш! Окей, добре. Сега, да не застари така. Ти си единствената жена, която ще целуне Денис Теофиков по бузата в Планета Пайнер Клуб Бургас тази вечер. Направи го по най-бавния и най-нежния начин. Направи го така, както го прави с ония балък, който спи в изгрев. Добре, ще. На три, чуй, на три. 1, 2, 3.